Здравейте, хора! Днес ще ви покажа на нещо, което си купих от Zara. Така че да. Първо нещо да ви кажа. Знаете как, примерно, някои казват, ако сте гледали на момиче, казват здравейте, пеперутки, там нещо си. Аз вече измислих на вас как да ви казвам здравейте, пандички. Да, това е много сладко, така че ще ви казвам здравейте, пандички, така че да. Нека да започваме с тази покупка. Тя е една, защото много ми харесва, друго не ми хареса. Наистина. И още едно нещо, което е с така бяла пола, където е на сърце едно такова. И една тениска. Много са хубави. Сега ще ви покажа едната част. Така, ето това. Ето от Zara. Това малко се вижда. И номер 148. Така. Колко струва 3,9? 3,9. То е 95 лева. 3,90. Така. Ето тази риза. То е по-точно като риза. То е риза. Е комплект с това, което е тениска. Не знам как се казваше. Това е тениска. Аз като го видях в интернет, си мислих, че е плотник, но не. Сега да видим как стои. Ние това ще го махнем, разбира се. И ето, много хубаво стои. На човек много хубаво стои. И ако е така, много хубаво. Чао, пандички! Чакайте. Ако искате още такива видеа, поставете лайк и се абонирайте за моя канал. И хора, не забравяйте да гледате мракът зад истините. Ако не пише отвън, значи натиснете и още. Като натиснете видеото, пише и още и там пише епизод 1, епизод 2. Утре ще снимам епизод 3. Очаквайте го и е много хубав и интересен. Всъщност аз мисля да е забавен, а не да е такъв скучен. Така че, ако сте гледали част 2, тя е много смешна с гадателката. Така че отивайте да го гледате, ако не сте го гледали. Чао, панички!